поток от бежанци само на 10 км от българската граница. Стотици мигранти са се струпали в района на турският град Одрин. Те се опитват да стигнат до Западна Европа и заплашват да тръгнат пеша към България и Гърция. Задава ли се вълна от бежанци към страната ни? Димитър Иванов и Александрина Аврамова. Първо към Димитър и новините от Турция. Слушаме те. Здравейте от автогарата в Одрин. Мястото, където към този момент по груби сметки има над 500 сирийци. Общо в района на Одрин броят им е над 3000. Това поне е информацията на самите хора, които са тук. Виждате, вече дни наред буквално плацът на автогарата се е превърнал в палатков лагер. Тук хората спят, тук ядат и общо взето е единственото място, което те към този момент биха могли да нарекат свой дом. Много от тях идват тук пеша от Истанбул или пък със специално наети коли, които само допреди няколко седмици са стрували около 30 турски лири. А сега в пика на извозването на бежанците цената се е вдигнала до над 100 турски лири. Да видим още за историите на хората, които чакат тук, за да влязат в Европа. Автогарата в Одрин вече не прилича на автогара. Одни стотици бежанци се струпват на това място с единственото желание да стигнат до Европа. Животът в Турция е много труден. Нямаме дом, нямаме нищо, затова не искаме да останем тук. Част от тези хора са на турска територия от повече от година и са се опитвали неведнъж да стигнат до Гърция и България. Даваме по 3000, по 4000 долара да ни прекарат през морето и накрая повечето се давят. Не искаме да измираме. Мен вече ме хванаха веднъж в Гърция, като се опитах да мина и ме върнаха отново тук. Оцеляването тук е подсигурено. Турските власти и доброволци доставят храна и вода, но има много деца, които спят направо на земята. Почти никой от тези хора не знае къде отива и какво го очаква там. Казват, че не искат да живеят в България. Мога да работя всичко, няма значение. Важното е да издържам децата си и да ги образовам. Част от сирийците вече поставят ултиматуми на турските власти да отворят границите и съставят подписки със своите искания. Искаме властите да отварят пътищата и границите към Гърция. Страдали сме достатъчно. Искаме единствено да стигнем в Европа и не може да чакаме повече. Една от групите заяви, че ако до 15 часа утре нямат отговор от властите за пресичането на границите, всички ще тръгнат към Гърция или България пеша. Големи групи бежанци от Сирия и Ирак вървят пеша от Истанбул за Одрин, след като турската полиция спря пътническите автобуси за Одринския регион. В Истанбул международната автогара беше блокирана от стотици мигранти, които искаха да се качат на автобуси за Одрин. След като рейсовете се препълниха, фирмите спряха да продават билети. Това разгневи мигрантите. Наложи се на местата на полицията, която огради автогарата с бариери и пропуска хора само през един коридор. Виждате, ситуацията тук е изключително сложна. Хилядите бежанци, окупирали територията на района на Одрин, искат единствено да преминат през границата на територията на Европа. Кога и как ще се случи това, предстои да разберем. Знаете вече, част от тях поставят и ултиматуми на турската държава. Димитър Иванов от Одрин с новините за бежанския поток в Турция.